Социална мрежа започва във връзка с вчерашната ни тема за колоездачите на пътя и с основният въпрос. Има ли контрол и санкции? Ето снимка от 20 юни, направена на пешеходната зона на Витушка. Според авторът на снимката, полицаите издават актове и белезници на велосипедистите нарушители. Показваме доказателствен материал специално за зрителите, които питаха такова нещо, случва ли се въобще. Но мисля, че трябва да сме доста благодарни, че има велосипедисти, защото се оказва, че алтернативата на колела е много по-опасна, вижте. Това са скейтбордисти. На булевар Черни връх си карат в едната лента и те не плащат пътен данък и те не са в екипировка. С екипировка някои отиват и в насрещното. И така. Глоба, акт и санкции. Не знам дали са предвидени за такива нарушители, но явно вече трябва. Започваме, вижте как. В социална мрежа очаквайте. Новите заглавия на големия екран от днес и най-интересното от света на киното през изминалата седмица. Коментар на кинокритика Димитър Дринов в рубриката Операция кино. Защо продължават протестите срещу фермите за ценни кожи у нас и в какви условия се отглеждат животните? А разговор в студиото. Как се създават мини-машини и умеят ли българските ученици да решават проблеми и да работят в екип? Разказва основателя на проекта Михаил Стефанов. Социална мрежа. Всеки делничен ден от 15.30. Димитър Дринов вече е при мен да си говорим, както винаги, за нещо различно от кинопремиерите, въпреки че идеалното ни намерение е да ви представим най-новите филми на големия екран, нали така? Да. Не преувеличавам нещо, не преигравам. Не. Ма за какво друго ще си говорим? Ще преиграе ли Чарлиз Терон в Адано, ама надали? Не. Нямам. Тази прекрасна жена не много може да преиграе в нищо. Можеше в комедията да се... А тя не за първи път се пробва в комедия, между другото. Може би била по-обрана в няколко, винаги така леко драматична, но все пак... Наскоро си говорихме с тебе, че по някой път красивите жени е трудно да ги приемеш, като все едно имаш талант. По повод Оливия Уайлд и зубрачките. Тя е хубава. Ти луд ли си? Това е драмата на живота ми. Нали? Заради външния ми вид и всички ме подценявам. Аз чува, така се разбираме с теб. И ти ли така? Е много ясно. Ти недооценен като капацитет. Това ми е проблема, неразрешим за мен. Кинокритик, мистер Вселена. Няма как да стане. Кво да се прави, кво да се прави? Ама наистина красотата, нали, е относително понятие за много хора. За Чарлиз мисля, че най-много хора ще се съгласат. Има от време на време такива хора. Аз много ги мраза. Хем хубави, хем талантливи, какво искаш. Веднъж я питаха, добре, си толкова хубава, какви си проблемите? И тя каза, аз не се имам за хубава. Добре, кажи, какво не си харесваш, какъв ти е дефект? Тя седи 15 минути, мисли какво да каже, да какъв дефект ми е дефекта. И накрая каза, че нещо поодявала, не си спомням точно, но да й е подредено в чекмеджетата. Не е даже класически случай на OCD, на български, как беше обсесивно компулсивен някакъв синдром да подреда. Дори не е луда. Дори не е чак толкова луда. Те не са луди, нека да не получаваме пак заплахи по имейли и такива неща. Да, дори за това просто няма такова отклонение, което би е направило нормално в нашите очи. Имаме някаква извънземна... А не така съвършена. Получават и се и филмовите роли. Виждали сме я в феноменалното... Добре, са, не мислиш, че има прекалено голямо чело, прекалено остърно... Не, мисля, с тия глупости, погледни колко е хубаво. Тези другото, скули с тези усни, как така... По-прекрасно не е излезла. Казва се, къса и е под бедрицата, това и е проблема. Под бедрицата е къса. Толкова... И има жили, другото ми любим. Жили, какво значи? Жили тук на врата и излизат. Това проблем ли е, че има жили? Естествено, че не е проблем. Просто казваме, че да, измисляш някаква тъпотия, за да... Добре, за да добре, се успокояваш. Жила, това класическа типична комедия ли? Ами, това е класическа романтична комедия. Романтична. За любов става въпрос. За любов между една успяла, красива жена и един грозен... Тя може да бъде... Добре, постарали да. Постарали са се много да. Да, тя е в политиката. Много е напред в политиката. Всъщност е кандидат президент. И
знаем какво е положението. Това, между другото, е всъщност Врътката. Както казах, класическа романтична комедия, от калъпните, където следва А, Б, В, виждат се, се харесват, харесват се, разделят се, па се събират, па накрая всички са щастливи, три дена яли пили, няма да казваме и да. Какво се случва с кариерата им, мисля, че всичко е ясно. Врътката е политически елемент, доста така сега модерно. На щатите им предстои нов избор, голям скоро. Както гледам лично, мраз да се изказвам за политика, ама няма да се очуда, ако Тръм го изберат за втори семестър, както обичам да казвам. Натам вървят нещата. Има го този момент, във филма е залегнал и демократите и либералите, как заради тяхните глупости изборите, които се предлагат на хората, всъщност не са много качествени. И да, тя е толкова напред нагоре в вижте ешалони, той е не успял такъв, как ти го нарече, грозен. Аз няма да го нарека грозен, но обикновен момче. Нищо не е угледен. Да, не е отишъл да му направят стайлинга, да изглежда хубаво. Доста значи, неглижирал да се държи, себе да. Си, да. Но любовта граници не познава и между тях възниква тръпка. То в началото е в отношенията, нека как да кажем, си говорят, как се дразна. Нека да кажем, че тя била негова гледачка. Окей, това не е чак толкова важно, според мен. Една разлика от 20 години, как да не е важна ти? Да, 20 години. Окей, и 20 години де, не знам, искаш да кажеш, че има проблеми с възрастта, че тя е много по-възрастна. Мисля, че тази история щеше да работи и без това, без възрастовата разлика. Щеше, да. Без всичко останало, но даже да. Даже по-би проработила мене, ако ме питаш. Да, има го този момент, но искам да кажа, че филмчето е много приятно. Да те питам нещо. Това малко дори в самия трейлър го сравняват и като се замислиш, може би има нещо общо хубаво жена с разменени роли. Ами, да, разбирам защо хората го казват това нещо. Да, взимаш някакъв човек, който е, както казах, по-висока класа, влюбва се и благодарение на отношенията така издига един човек, който принципно заслужава да бъде също. Той е супер интелигентен, чаровен, просто е малко непохватен и не си дава много зор. Мрази го. Не, образ, който често Сет Роган сме виждали да изпълнява. Общо взето, може би е някаква негова вътрешна черта. Може да се погледне от тази гледна точка, ама не мисля, че гони претенцията на хубава жена. Като казвам, претенцията на хубава жена е, че не че самия филм е претенциозен, ами че вече се е наложил като еталон в жанра и много хора го имитират. Просто води се класика наистина от този род. Нещо, което аз мога да кажа за филма, което ме привлича, освен нали, Чарлиз към него, е режисьора Джонатан Ливайн, Лавин, както му се произнася името, така и не съм сигурен. Аз много харесвам него. Има един филм The Lackness, страшен е за младежи, препоръчвам го. И другия пак отново е с Сет Роган. Той има няколко филма с Сет Роган. 3 или 4 е този, не съм много сигурен. 50 на 50 се казва филма. Mm-hmm. С Гордан Левит, избягам и първото име на... Да. Съжалявам, избягам и просто на Гордан Левит първото име. Джозеф Гордан Левит. Знаеме го от сериала... Днеска нито имена, нито Търф Рок, Фондасън на Третата планета от на Слънцето. На гости на Третата планета. На Третата планета. После супер. Се опита сам да направи, режисира. Той режисира. С... Филма му е доста приятен с Скарлет Йохансон. Първата половина е страхотна. Аз съм ставал да го аплодирам. Втората е клише. Тотално клише. Но само да кажа, режисьора е страхотен. Може да поднася и теми, които са проблематични, като темата с рака, по един много такъв емоционален, приятен начин. Много нежен и хубав. Не му се получи с Топли тела, с филм с зомбита, където са обърнати едни зомбита. Благодарение на любовта стават отново човеци. Но смятам, че тук този подход така придава много тази нежност и емоция. Много ми липсват комедии, на които мога да се смея. Това наистина е. И от сърце. Тук може да се позабавляваш. Това ти казвам, че носи, не забравяй, че всъщност е романтика, романтична комедия. Това е най-важното за филма. Да не си помисли някой, че политически трилър или нещо не, супер комедийно. Не, но си спомням последната комедия, на която се смях, ох на дядо с Робърт Де Ниро.
това не е толкова добро, нали? Това е много по-добро от Ох на дядо. Така не знам ли? Как някой може да се смее на Ох на дядо. Много се забавля. Аз обожавам Робърт Де Ниро. Той е смешен, когато не е сериозен. Това е един от най-трагичните филми, да знаеш. Това е просто срам. Но, щом си се забавлява, окей, това е файн. Аз и друг път сме коментирали, нямам никакъв проблем, ако на теб ти хареса някой филм, който не е много хубав. Няма да напуснеш студиото най-демонстративно. Не, ще напусна студиото, ако не ти харесва хубав филм. И добре, трябваше вече да съм го направил. Добре, чакай. Ние имаме спори за друг филм. На мен ми харесваше за Куин... Бохемска рапсодия. Да, Бохемска. Благодаря ти. Днеска наистина има нещо. И двамата. Помагаме си, нали? Затова сме тук да се подкрепяме. Не е такъв тип комедия. Случалката има шанс да чуят зрителите как ми се карате в момента. Защо? Как ми... Защото казаха, че ще пукнат, ако и днес говорим за Бохемска рапсодия. Та за да ти каза Бохемска рапсодия. Няма, говорим си за това. Искам да кажа, че имам едно жестоко разминаване за този филм, защото ти има жестока претенция към автобиографичните формати. Какъвто е този за Толкин? Е, това е най-добрия сегуей, който си правила някога, както идвам в студиото. Браво! Заслужава си да изоставя темата и да ти ръкопляскам. Много перфектно, ти благодаря. Перфектно. Просто ставаш номер едно. Скоро ще вземеш награда за най-добър водещ. На редакторката да кажем. Еми, да, кажи. Признават ме все повече хора за велика. И манията ми за величие всъщност може да е напълно основателна. Така, добре, скривам пръщите и продължавам. Имитирай как получаваш Пулицър за този прекрасен сегуей. Искам да благодаря на Димитър Дрино и на Роси Юлиев. Добре. Мисля, че ти е повече от перфектен, защото освен, че става въпрос за биография, отново става въпрос за една невдъхновена биография, която можеше да бъде много. Отново става въпрос за творец, който е дал толкова много на изкуството. Да кажем на непросветените... Точно така става дума за Толкин, заглавието подсказва, Джон Робърт Руел Толкин, прословутият писател, написал Властелина на пръстените, цялата митология около него. Хобит, разбира се, хобите преди това, Билбо Бегинс, той после разгръща света по впечатляващ начин. Извинявам се. Не, няма проблем, че ти си, ние сме в социална мрежа и тези неща ги толерим. Чакай да кажа, мамо, чакай. Кажи на мама там на кака. Детето да, но... може да... Извинявам се, може да, затова трябва винаги да съм. Ето виж, прекрасно извинение. Няма, аз ще говоря за това колко съм велика, докато ти си провериш съобщението в месенджера. Та значи Толкин, биография за... Ранните години от неговия живот, всъщност той не е имал много лек живот, участва в Първата световна война, има и проблеми, майка му умира, докато е малък. И всичките в университета се запознават, всъщност това е основата, в университета се запознават така с съмишленици, които така имат нещо като тайн клуб, зараждането на задругата. Общо, взето виждаме неща, които се случват в неговия живот, които инспирират по някакъв начин сцени от Властелина на пръстените. Дори това е показано буквално на екран. Буквализма, според мен, убива въображението. А ако имам желание... Буквализма убива филми, убива хора. Точно така. Ако има желание за въображение да бъде разгърнато, какъв по-подходящ човек от всъщност от Толкин. Да видим нещо по-специално. Не е клишетата биографията. Трябва да направят театрална премиера. Все пак театър е за фантазията. Това също е за фантазията. Киното позволява много. Дори като гледате самия филм, може да видите моменти, в които да си кажете, ей, да, тук можеше да бъде разгърнато повече. В никакъв случай няма да кажа, че това е филм-трагедия. Ще кажа, че това е филм, който предполагам, че също както Бохемска рапсодия, ще допадне на много хора. Много е красив. Цялата епоха е направена страхотно. Семейството му, прочетох аз, че също не симпатизира на филма. Ами... Не одобрява. Те са дали така наречените Tolkien Estates. Хората, които семейството, да, които държат правата. Те са много, как да кажа, не разрешават много проекти за него да се правят. Имаше няколко страхотни идеи за един филм. Мисля, че щеше да се казва Мраколес.
Не си помня много подробности, но можеше да бъде нещо прекрасно, по-мрачен, както ти казах, че според мен заслужава, но не го разрешиха. Просто не дават. Не знам дали с теб обсъждахме за живи и умрели творци, че има разлика, ти кажеш, че няма разлика. За такива вече, които ги няма и са се утвърдили като един вид, имат ореол зад себе си, както има Толкин, не могат да позволят да покажат по-мрачна страна от него и живота. Той със сигурност наистина хората, ако искат да прочитат подробно, е имал такова нещо. Николас Холт, който са избрали да игра, той между другото игра и друг емблематичен и енигматичен автор на нашето време. Джерам, щях да кажа. Въобще днес какво ми се случва? Нещо има. Тотално ще ме извиниш ти, може екипа би те заслепява моето публиката, зрителите. Мисля, че се справя горе-долу прилично. Той е добър актьор, но не е лично това, което аз исках да видя от Толкин. Това си е моя проблем. За хората, които ще отидат да го гледат, казвам, това е много приятна, добре изградена биография. За непретенциозните хора, които не са запознати с живота му, може да е приятен филм, да видят части от живота, които всъщност инспирират тези велики произведения, защото несъмнено Властелина на пръстените е едно от най-най-най-най важните. Дори и на някой така да му се струва скучно, е монументално произведение. Защо основно мъже харесват този жанр? Фантастичен. Защото по принцип са по-интелигентни от жените. Boom goes the dynamite. Не мога да отговоря на този въпрос. Не смятам, че е коректен. Не смятам, че е вярно, че мъжете харесват нещо повече. Къде са данните, добре, които да... Добре, това са мои приемил като мои наблюдения, но така, хората около мен няма мацка, която да се кефи на Властелина на пръстените, всичките мъже. Има. Има много хора, мъже и жени, които се кефат на Властелина на пръстените, понеже преди малко обърках името на Джерам Селинджер. Има хора, които твърдят, че Спасителя връща е тъпа книга, например. Всякакви хора има. Не смятам, че те могат да дадат доказателства за това. Може би, не харесвам Спасителя връща. Ескепизма, който обичат, не харесваш. Ми не. Кога мисля, че сега, тези 5 години. Нормал. Еми, добре, мисля, може че, да си изпуснала бях... момента. Да, мисля, че гледала си толкова много да филми, книги си чела за съзряването и за проблеми. Окей, тая книга също има някакъв такъв своеобразен ореол. Тя е благодарение на както на самия автор, който се крие и общо взето много малко неща се знаят за него. Така и за, нали, лошата реклама, която направи още едно име, което се радвам, че съм забравил, човека, който уби всъщност Джон Ленон, който държи книгата в ръката си, този ненормалник. Нали, и оттам идва чак и да прочета, сега да видим и очакваш някакви неща. Човека просто е болен. Но за този жанър ще използвам това да кажа, че не, ако сте дама и не харесвате фентази, не дайте да бягате от този филм. Защото не е фентази. Също това е биографичен филм за човек и гледната точка история, на жена му ще бъде доста интересна за тях. Не жени е моя... ще посетят ли мъже в черно поредния не. Глобална заплаха според не. Теб? Ох, за мъже в черно трудно ми е да говоря. Защо? Много го обичам аз това. Защото трябва да спре тая мъка. Ами тя беше спряла. Два филма направиха, втория по-слаб от първия, след това един трети, който всички ги гледахме скептично към него, но пък всъщност се оказа доста приятен, без претенция, естествено. Той е още първият филм. Нека да кажем, че мъже в черно не е някакъв супер добър филм. Той е филм развлечение. Както самия режисьор го описваше едно време, това е приятен малък филм, умело прикрит като блокбастър. Дребна историка с страхотна химия между двамата герои и закачка. Каква е закачката? Извънземните са сред нас и има агенция на Земята, мъжете в черно, които следят за така, да не стават сакато. Пазят Земята от буклука на Вселената. Мисля, че таглайна го казва по-добре от мен. И беше наистина много симпатичен. Много приятен, изкара маса пари. След това направиха втори филм, опитаха се да пресъздадат отново тази магия.
Не се получи съвсем, но все пак беше забавен. Обърнаха ролите в първия филм. Уил Смит е новия герой, Томи Ли Джонс е изпечения, врял и кипял. Има показване неща. Във втория обърнаха и се получи много готино, защото един от емблематичните моменти във филма е тази светкавицата Never Whatever, дето изтрива паметта на всички хора. Томи Ли Джонс го светнаха на края на първия и след това във втория имаха нужда от неговите познания и Уил Смит му показваше нещата в занаята, готино. А пък в третата имаше и пътуване във времето, където младия Томи Ли Джонс играеш от Джош Бролин, който го прави феноменално. Всяко отваряне на устата е просто бижу. И имаше готина закачка там с личната история и получи завършък. Но в момента, в който живеем, където Холивуд се обръща навсякъде за нови идеи и за илюстрация на това, че няма реална причина, история, някоя, която трябва задължително да бъде разказана, която е хитро измислили са нещо интересно, дай да го направим, е, че дълго време мъдреха как да възобновят този франчайз и една от идеите им бяха да направят кросовър, така нареченото смесване на отделни филми, франчайзи, герои от една поредица да присъства в друга. Тяхната идея беше да смесят Мъже в черно и 21 Jump Street. Отново в час, мисля, че беше преведено на български, с Джона Хил и Чанинг Тейтъм. Трябваше да бъде нещо стресно между двете вселени да ги съберат, което е безумие просто. За какво? Да, може някаква смешка, някакви гегове да разкажат, но не виждам за тази идея смисъл да съществува. И дълго време го мъчиха и сега в крайна сметка се завръща Men in Black International, разширяват вселената, вече не сме само в Ню Йорк, който беше, нали, готин момент от първите, ми отиваме в Лондон, Маракеш ли беше, централната мистерия, така да се каже, е ясна още в трейлера на 300 секунда. Това е обида просто за интелекта на зрителите. Просто съжалявам, че го казвам. Поне на мен не ми допада. Аз го приемам като лична обида. Кой е злодея? Всъщност има още една врътка, свързана с злодеите, които ни се представят, всъщност какви са тези злодеи, за какво се борят. Те имат някакви способности, превръщат материя в течно и обратно в твърдо състояние, което са някакви такива готини визуални хрумки, макар че нищо в този филм, според мен, не се доближава до визуалните гегове, които имаше в предните филми. И нещо, което да кажем, но от нещата, за които толкова много се кефихме на Мъже в черно, бяха извънземните на Рик Бейкър. Всички си ги спомняме какви готини творения беше направил той с грим, не само с CGI. Първия, 97-ма, беше така от първопроходците на големите компютърно генерирани образи. И това нещо липсва. Както каза нашата авторка Леда Гочева, която мога да прочетете ревюто, повече труд са хвърли да направят Лондон да изгледа красиво, отколкото да измислят някакви готини извънземни, което си е тъпо. Нов режисьор имаме Еф Гари Грей. Зрители, като го знаят от Бързи, яростни, мисля, че той беше режисьор и на Италианска афера, който е популярен в България филм. Ремейка, не класиката с Майкъл Кейн, който е 100 пъти по-хубав. Това е друга тема. Няма този хумор и усет към геговете, каквито имаше Бари Зоненфелд. И ако им 2 минути, мога да препоръчвам на хората да направят нещо, да гледат Мъже в черно с коментар. Особено ако се интересуват от това как се прави един филм, защото е страхотна схема. Така ще направя експеримент някой път. От началото до края няма да кажа нито една дума, ще те остава да говори. Остави ме. Велико. Няма пропуск, стъпоти. Няма пауза, няма дъх. Да. Подредена мисъл. Да, бе. Подредена не мисъл, тя ми е така, каквото ми хрумне. Извинявам се, че може много добре структурирани. Да гледат Мъже в черно. Благодарение на това първия филм, че използват субтитри всеки път, когато говорят извънземните. Също, аз дори не мога да те прекъсна. Не можеш да ме прекъсваш, чакай да го кажа. Една минута ми даш. В 2 седмици, това са, не съм сигурен за срока. 30 секунди. 2 седмици преди излезе на екран, сменя цялата история.
само благодарение на факта, че говорят с субтитри. Това искам да кажа, че един филм е толкова различен това, което прочиташ на сценарий, това, което заснемаш и това, което монтираш в крайна сметка. Браво. И не трябва да се плашим, че нещо не се получава. В крайна сметка винаги може да изкочи нещо е така и да се получи страхотен филм. То така и в живота. Тук не се получи. В този. И в живота е така. Реклама. Социална мрежа също. Штракваме новини. Штракваме пак социална мрежа. На два штрака разстояние сте от продължението на предаването. Останете с нас.